следващия, следващата част, която ще трябва да попълните, освен тези три квалификации. От квалификация разбирате, ако има някакви сертификати, нещо съм завършил допълнително и така нататък. Тези три квалификации може да допълните каквото пожелаете. Остават три таланта, които имате. Бизнес проекти, за да може да така действа. И вече като контролер пък виждам доведе много американски консултанти, които ни учиха на местно самоуправление, демокрация, демократичните десетки. Първите неправителствени организации бяха създадени около 1994-1995 година, първите сдружения на общини и така нататък. Аз също имам две висши образования, с различни. Едното е също като Сашо, аз съм компютърен инженер, но така сърцето избра да се развива в друга посока. Впоследствие завърших публична администрация, специализирала съм в много страни, включително и в Европейската комисия. Последните 6 години се занимавам основно с финансов контрол по изпълнение на проекти, инвестиции в сферата, в която работите, защото тук имам представители от различни сектори. Поканили сме и още трима колеги, които ще ви говорят за програми, където... Следващото е, да речем, залесяване и управяне на този парк, тук някакво езерце, 50 работника, 18 дни, 60... Проектът е следния. Създаване на туристически продукт. Аз съм кръстил целогодишна туристическа програма в град Сандански, Мелник, Рожен и регион. Може би името не е най-подходящо ми. Аз мислих на първ прима листа вчера. Днеска не съм го мислил, защото нямах и време. Така организация, разбира се, моята фирма, Кунчев 2004, лицензиран туроператор с всички необходими права да осъществява такава дейност. Какво се състои проект? Пей Яворов, Бургас, мислих си евентуално през настоятелството. Съзнавам, че може и то да кандидатства по този проект, обаче то не е достатъчно, няма достатъчно капацитет, затова е съмнително дали ще бъде класирано. Името на проекта – Спорт в училище, две точки – изграждане на мултифункционална спортна база в училище Яворов. Който имате и то конкретен практически опит от работа по проекти, защото почти няма елемент, който да е изпуснат или нали, нещо да липсва, поне аз не виждам. Така като времева рамка, като бюджет, според мен също приблизително много добре е направено. Срок на изпълнение бях записала 12 месеца, но реших да ги съкратя, тъй като вече бизнеса го има, просто малко трябва да се доразвие. Бюджета не съм сигурна, затова съм написала диапазон 30-40 хиляди лева. Като дейността е съответно наемане на по-голямо помещение за развитие на бизнеса, ремонтни работи и откриване, нали, съответно оборудване, набиране на хора, които да се обучат за тази дейност. 3,5 след следобедната пауза. Всичко ще може да финансираш по нея. Всичките
разходи и с ремонта, и с оборудването, и с обучението, с рекламата. Само тук отново подобен коментар, като в предишния проект. Когато имате ремонти, независимо дали е строителство или ремонт, трябва предварително. Това е изграждане. Първата ми идея, с която ще... Всъщност моята организация, неправителствената ми организация, която е с около 9 спечелени проекти, малки до 50 000 лева. И за това моята сума, бюджета ми е 200 000, за да аз нямам много голям капацитет, за да го защитя. 24 месеца ще бъде проекта и първата ми идея ще бъде публичност. Име на проекта, стол за активно следене. Той е точно така. Стол за активно следене. Да. Ако има е стол, все пак с огромен съ, може би. Сега, този срок от 24 месеца, не знам, това ли е максималния срок, искам да попитам? Зависи от програмата. Така ли? Да. Ами защото във връзка с патентоването, във връзка с изследването, е необходимо повече време. Колко е най-голямото време? Тоест, елемент, ако кандидатстваме за иновацията и за патентоването, вътре дейностите, които се включат, те пак са примерно до 24 месеца или до 12 месеца. А след това производството, ново кандидатстване с нов проект с друга продължителност. За патентоването, проучване на патенти хиляди. Гранилова ще бъде Smart Exchange. За сега срок на изпълнение 24 месеца, отново не защото дейностите ще отнемат толкова, за да се вместим в датите на събитите, които ще си изберем да посетим. Това е много оптимистичен бюджет според мен, трябва да се разпише сериозно. Така че е примерен. Първите дейности са обучения, ще бъде за нашето административно тяло и ще има B2B подготовка, като тези две събития ще бъдат доста по-кратки, отколкото те. Добре, всъщност за постерите, както настоящия проект, който имате, името на проекта. Не съм сигурна дали така ще остана заглавието, но понеже става въпрос за златни български хитове, реших да го кръстя Златото оживява, мюзикъла. Акроним само мюзикъл, защото може да измисля нещо по-кратичко. Срок на изпълнение на проекта 12 месеца. За бюджета не съм сигурна дали ще стигна толкова пари, дали не съм много. Но това трябва да го изчислявам. А защото там са всички държави членки и държавите партньори в Норвегия, Швейцария, Исландия и Лихтенщайн. Джаз. Акроним съм докъсила концерт 3, защото смятам да бъдат 3 концерти. Срок на изпълнение 6 месеца. Бюджет 80 000. Малко съм разширила това, което беше вчера, което говорих. Така правя по принцип един. Тръгвам от композитора, създавам на музиката. Тя при мен вече е направена, но сега тръгнах тук. Събиране на екип, това е композитор. Тоест всичко това може да мине по тази програма на 100%. Без участие от ваша страна, без финансиране от ваша страна. Намираме един сръбски партньор, може да е вокална група, читалище, може да е община. Въпросът е да е формиран като организация и заедно правим проекта, като съответно той ще има част от елемент, който се изпълнява в Сърбия. Акроним – материално-техническа база, срок на изпълнение горе-долу 18 месеца, бюджета подлежи на коментар на около 500 000, това те първо подлежи на изчисляване. Така, преди започването на самите дейности, съответно трябва да се направи организация, проучване, избор на изпълнител, асфалтиране на пистите, на коридорите за лека атлетика. Последен момент на последно място. Да. Това е моето проектче. Не е на голяма стойност, не е и някакъв супер мащабен проект. Малко и лесно за изпълнение. Така съм го решил да бъде. Първо започвам с ръководството, че тук е по-лесно. Ръководител госпожа Николова, която е директор на училището, все пак патрон трябва да бъде. Координатор съм аз, нали? Ако може нещо за фонд, аз съм човек.
подизпълнители. Някаква примерна фирма сам съм си измислил, която се занимава с тази дейност. Самото озвучаване, която да може да реализира техническата част. Тези хора няма как да им платим по проект. Тоест те са хора от самата структура, от самата организация и не може да им бъде платено по никакъв начин. Второто важно нещо е по самите, вътре по самото поставяне. Тук аз имам много конкретно предложение. Един наш много близък момент. Благодаря. Ма ние си мислим, че това е. Аз имам един на Цедрика, обичам да се мъча, да се мъча ръка. Може да мъча да ръка. Няма хвила да мъчиш. И се научихме много неща. Това, което е важно да кажа със себе си, че познавам проектния цикъл от гледна точка на такива като вас, които кандидатстват за финансиране, от гледна точка на експерт по мониторинг, но това, което и на вас ви касае, от гледна точка на оценяването на проектите. Аз оценявам проектите по Еразъм в Националната агенция, Център за развитие на човешките ресурси, в Европейската агенция за образование, култура и аудиовизия, която управлява централизираните мерки по Еразъм и по предишната програма «Учене през целия живот». Така че опита ми там е много ценен, защото част от мерките се пренасят към Националната агенция през този период. Имате хубава картина за това? Имаме, да. Участниците са в полукръг от двете ни страни. Представих накратко. Така, Сенов, господин Абонин се занимава повече от тези консултантски работи в този проект. Това, което ще се опитам да вкарам и да в отношение на селската програма и програмата, партийна програма по предоспособност е кое е много спрямо предходната. Здравей. Дело се казвам, дело спрямо предоспособност. Въпроса. По 3 години работам един стол, офис стол, за хора, които работят все нали, много време. Как се мисля, че някакъв да е изключително бавно това? Става въпрос за закупуване на специализирано транспортно средство автобус. Както всяка една програма, има три важни неща. Кой може да ви дам, кой да закупуват спината и кой разходи се да го дяват. И да обучаваме деца в неравностойно положение и други младежи. Тя е подготвила една презентация, която аз ще движа от тук, тя ще говори и по скайп, както сутринта с колегата Ивайло Асенов, след което вече ще може да задавате на същия принцип, да седнете на стол и да задавате своите въпроси. Можете да ми кажете ли, чувате добре? Да, много добре. Добре. Почваме. Значи казвам се Кристина Гилба. И съм юрисконсулт към агенция по заедостта. От 10 години съм в системата, завършила съм стопанско управление преди това. Второто ми висше право, като съм работила като младши експерт по посреднически услуги. Близо 5 години след това съм била старши експерт в отдела активна политика на пазара на труда, т.е. отдела, който се занимава изцяло с финансиране на работодатели и на заети лица в сферата на квалификацията, преквалификацията и наемането на работна сила, стимули за така наречени стимули за работодатели. Тоест, да съчетаеме сектора за образование с сектора младеж или да съчетаеме различни сектори от образованието в един проект, например професионално обучение и училищно образование. Тоест, в този период имаме повече възможности за иновативен подход към проблемите в училището, в професионалните гимназии, в университетите и така нататък. Честито първо! Благодаря за участието и успех на идеята, пожелавам. Ирена Илиева. Честито! Благодаря за участието и успех на те. Ирина Стоянова. Ирина Чистита. Благодаря за участието и успехи. Танче ми е на хубавия фон там. Десислава, най-младата ми участничка, която се представи повече от достойно. Ирина Чистита. Благодаря за участието и успехи.
Няма какво за разпъв. Евгений Малтако. Евгений, благодаря за участието. Честита и на добър час. Валентина Христова. Честито, благодаря за участието и за твоя част на идеята. Живи здрави! Благодаря. Дай Боже всички да сме живи здрави. Благодаря и още веднъж. До нови срещи!